Здравей всичко, не гледате, аз съм Марко Теци01, тук с мен е XXX Machine Prods и така. Ще играем GTA San Andreas. Ако спре видеоклипа без да разбера, съжалявам. Ще се пробвам да стане набързо. Не бе, нали аз ще пратя клипа ти да го качиш. Нали аз ще пратя видеоклипа да го качиш ти. Ще по-добре да е бързо. Не бе, не. Аре, баци. Така, ще пробвам да мина играта, не да мина играта, ще направя поредица от тази мисия нататък. Аре, да играе. О, брат, това ти стресам всичките. Изстреляй с всичките, как да ти кажа, сървъри. Той се чува прекалено слаб, съжалявам. След малко вече изпълням клипа. Така. Съжалявам, че читвам, но съм голям пич. Айде, качвай се. Безмълвам. Калигула казино. Омага. Зона 51 или 69, няма значение. 51. В клиповете пише 69, 51, няма значение. О, шит. Не. Благодаря. Здравейте. Така. Fuck. I'm looking. Затворя, защо заедно? Аз се кадам. I'm looking, дано да ми стигне времето за тази прекрасно тъпа мисия. Ако бях я почнал от началото, щеше да ми свърши времето за да кача този видеоклип, дами и господа. Аз пък ще няма се изрочество. Браво. Аз стига списувам. С какво? Аз пък бях милената. Брат, имам чувство, че не знаеш какво значи псуване. Псуване. Псуване, да, знам, аз съм правил. Брат, Alright! и ми това мисля да бъде за край на този епизод. Аз бях Марко Теци01. Така бе, Хикс. С Machine Prods. Хикс. Да. Клип. Мисион Пасет Респект.